Здравейте! В днешното клипче ще направим едно видео ревю на Xiaomi Mi Band 4, което е най-новата фитнес гривна от Xiaomi. Продължението на Mi Band 2 и Mi Band 3, като тя ги превъзхожда в доста отношения. И сега ще разгледаме нейните характеристики и какво ще има в комплектовката. Започваме с кутията. Като на нея са написани някои от ключовите характеристики на гривната: водоустойчива, различни модове за упражнения, има Heart Monitor, което значи, че ще измерва пулса ви, когато ви искате или на определен интервал, който вие зададете. Отзад имаме описание на какви операционни системи поддържа, кои версии. Виждаме, че е Bluetooth 5. Също така виждаме, че не е произведено от Xiaomi, ами от някаква друга китайска компания. Тук имаме цветен тъчскрин дисплей, нотификации на дисплея, както виждаме, че има и кръчкомер, и мониторинг на съня. Тоест, ако си легнете с гривната, на сутринта би трябвало да имате резултати, дали сте имали спокоен сън, дали нещо сте се притеснили докато сънувате и така нататък. Нека преминем към отварянето на гривната. Вътре в опаковката виждаме в пликче самата гривна, на която ще обърнем повече внимание след малко. Тук би трябвало да е USB зарядното. Точно така, имаме USB зарядно, което малко се различава от Mi Band 2 и Mi Band 3, тъй като там самата гривна се плъзгаше в зарядното. Тук виждаме, че пиновете за зареждане са вътре в самото зарядно, както може да видите двата пина. Т.е. се предполага, че една гривната са отзад и гривната ляга вътре в зарядното. Оставяме го на страна. Това би трябвало да е книжката с опътванията. Да, това е книжката с опътванията. Xiaomi са се постарали, доста е дебела. Предполагам, защото е на около 10 езика. Оставяме и нея на страна, избутваме кутията и нека разгледаме самата гривна. Гривната идва с един брой черна каишка, като те могат да бъдат подменяни. Има безкрайно много видови разновидности от каишките им и е просто елементарно да бъдат подменени. Нека видим, веднага ни посреща цветния дисплей, изглежда, че има заряд, след малко ще тестваме да свържа към телефон. Отзад виждаме сензорът за измерване на пулс и пиновете за заряд. Сега ще свържа набързо към телефона ми, за да може да разгледаме повече от функциите и ще се върна след малко. Гривната вече е свързана към телефона ми и сега да видим какви са някои от нейните главни функции. С натискане на Home бутона ни посреща нейният цветен AMOLED екран. Той е с размер 0,95 инча, което не е нищо впечатляващо, но за самия размер на гривната е доста добре позициониран. Плъзгайки нагоре, влизаме в менюто на гривната, като имаме статус, сърдечен ритъм, няколко вида на тренировки, както виждате имате бягане, бягане на пътека, колоездене, вървене, фристайл, плуване, като предполагам, че фристайл вече е тренировка в фитнес, съдейки по човечето с щангата. Връщаме се обратно в менюто, виждаме, че имаме прогноза за времето, която предполагам се изтегля от телефона и се синхронизира. Виждаме, че имаме, това е панел с нотификациите, като вътре имаме различни работи. В момента не е изгубила връзката с телефона, но все пак от тук може да управлявате нотификациите си. В момента не ги показва, защото просто няма никакви нотификации на телефона. Продължаваме. Имаме меню още, в което съдържа мод Do Not Disturb за телефона, алармата, която когато си настроите през телефона, гривната ще вибрира на ръката ви. Ако я носите докато спите, контрол на музиката на телефона ви, както виждате, веднага се отваря плеера на телефона ви, хронометър,
което смятам, че за спортуващите хора е едно изключително полезно, полезно приложение, да може да си мерите без да трябва да разнасяте целия си телефон. Връщаме се назад, имаме таймер, имаме опция да открием устройството си, като го кликнем би трябвало телефонът ви да прозвъни от някъде където е. Имаме беззвучен режим, това са настройките за дисплея на гривната, както виждате може да сменяме различните тапети, тапетите може да си ги сваляте от стора на Xiaomi и имаме допълнителни настройки, които са яркост, заключен екран, автоматично изключване на дисплея, рестарт, factory reset и така нататък about. Това ви изкарва версията на фърмуера, който държа да кажа, че при първото свързване на гривната се апдейтва автоматично през телефона ви. Следователно, докато гривната има поддръжка, тя ще се апдейтва автоматично всеки път, когато свържете с телефона ви, което е изключително добро. Нещо друго, плъзгайки надясно, отново влизаме в плеера. Плъзгайки наляво, отново влизаме в плеера, като това подлежи на допълнителна настройка през приложението на Xiaomi. Което трябва да кажа, че е доста интуитивно и може да правите страшни чудеси с гривната. Може да настройвате какво да изкарва на дисплея ви при нотификации, при позвъняване, може да изкарва номера, който ви звъни, името, което ви звъни. Може да прочитате нотификациите, които получавате от Messenger, от Viber, от WhatsApp, откъдето и да е, те излизат малко сбито, но се четат. Смятам, че гривната в ценовия си клас няма конкурент, защото наистина за около $25-30, според зависи от къде я вземете и на каква моментна оферта попаднете, няма по-добро нещо на пазара. Ще ми се създали един наистина готин продукт. Забравих да спомена за батерията на гривната. Батерията на гривната дава, че издържа до 20 дни с едно зареждане, което отново е нещо доста добро, тъй като няма друга фитнес гривна, която да издържа до 20 дни. Това подлежи на тест да видим те първа дали наистина са 20 дни, дали може да издържи 20 дни в стендбай режим, защото разбира се, ако използвате, тренирате ежедневно, използвате хронометър, използвате контрола на музиката, получавате нотификациите, използвате функциите за връзка с нея към телефона ви, не мисля, че ще изкара 20 дена, пълен абсурд. Но за цената си да има такъв живот на батерията е изключително удобно. Което значи, вие може наистина да си я ползвате като часовник, без да се притеснявате, че трябва да я зареждате през 2 дена и да, евентуално да забравите да я заредите. Друго, гривната е водо- и прахоустойчива, може да се къпете с нея, може да плувате с нея, дават я, че е водоустойчива до 5 атмосфери, което би трябвало да е на дълбочина около 5, 6, 7 метра, не съм сигурен, трябва да проверя. Но това е хич, не е малко за отново за гривна, която струва между $25-30, да получавате водо- и прахоустойчивост. Без проблем ще се къпете с нея, миете си ръчичките, въобще не се притеснявате какво ще стане с гривната. Общо взето това е съвсем накратко ревюто на гривната, не съм навлизал в детайли за функциите, тъй като аз сами още не съм имал възможността да я разуча. Но ако имате някакви коментари, някакви въпроси, нещо, което ви интересува за гривната, оставете ги долу в коментарите и аз ще се постарая да отговоря. Благодаря ви!